И така, доктор Християна Бацелова е на пряката ни линия и с нея стартираме предаването днес, защото да, Световната здравна организация предупреди за сериозен ръст на морбили в Европа. Каква е заболеваемостта в България? Каква е превенцията? Изобщо как се лекува това заболяване? Кои са най-застрашените? На всички тези въпроси доктор Бацелова ще ни даде отговорите сега. Здравейте и добре дошли в нашия ефир. Добро утро на вас и на зрителите. Първо да говорим по отношение на тази прогноза за този сериозен ръст на морбили в Европа. Има ли сигнали, които ни подсказват подобна ситуация за нашата страна с оглед на болните? За съжаление, виждаме сериозен ръст на заболяването в Европа. Това се дължи на голям процент невакцинирани в тези държави. Вчера имах възможност да разговарям с колеги педиатри от Босна и Херцеговина. Всъщност там обхвата с ваксината е само 43%, което неименуемо води до завръщане на заболяването. В България сега от началото на годината имаше само един регистриран случай, потвърден на морбили, който така се случи, слава Богу, че не можа да се разпространи вируса, което означава, че хората са били вакцинирани или пък преболедували тези, които са контактували с този пациент. Кои са най-рисковите групи, застрашените? Най-малките деца, си спомням, че сме говорили неведнъж с вас за това, и това е ваксина от задължителния имунизационен календар, ако не греша. Да, най-рискова група това са невакцинираните, като реално във всяка една възраст може да протече тежко, но най-засегнати биха били от тежки осложнения и евентуално риск от смърт, децата до 5 годишна възраст невакцинирани и младите възрастни от 30 годишна възраст нагоре. Като ваксината е задължителна, в България тя се прилага на 13 месечна възраст първа доза, втората доза се прилага на 12 годишна възраст. Като цяло, ние имахме доста добър имунизационен обхват, но забелязваме, че последните от 2018 година насам до 2022 година са данните, които аз намерих официални. Всъщност имаме под 95%, някъде около 92% се движи обхвата с ваксината, като има и две години, 2020 и 2021, дори сме под 90%, което е риск, защото заболяването е изключително заразно. Това е най-заразният вирус, който се разпространява. Така че ако сме под 95%, има риск при нарастване на случаите в Европа да имаме внос на заболяване. Имате ли представа как върви заболяемостта сега в България? За да си представим в какво положение се намираме. Нямаме данни да има нови случаи на морбили в момента в България. Добре, и да стигнем до същината всъщност, в крайна сметка какво представлява това заболяване, как се изразява, как се лекува и къде точно идва опасността и тревогата? Заболяването е въздушно-капкова инфекция, причинява се от вирус, изключително лесно се разпространява при дишане, кихане, кашляне, особено в организирани детски колективи, там където има неваксинирани, той много бързо се разпространява. Инкубационният период е около 21 дни, като средно най-често към 10-14 ден контактните вече имат симптоми. Сега лечението, аз не обичам да навлизам в лечение, това е в сферата на колегите инфекционисти, но когато човек се съмнява за морбили, най-добре да се консултира с специалист по инфекциозни болести относно необходимостта. Като цяло хоспитализацията също е много важна. Какви са симптомите обаче? Заболяването започва с повишаване на телесната температура, хрема. Има едно много характерно зачервяване на очите, те стават воднисти, след което излиза обрив, който започва обикновено първо от главата, след това се разпространява и по цялото тяло. И той е много характерен, този обрив, ситен, дребен обрив. Важно е да не се бърка с алергична реакция, защото имаше такива случаи през 2017 година първоначално, тъй като при положение, че не се разпространява често това заболяване, понякога не се и мисли за него, но обрива е много характерен, той е по цялото тяло.
Добре, имунитета, връщам ви пак на тази тема, защото се зачудих, ако това е част от задължителния календар, всъщност както е, на малките деца, на бебенцата, колко продължава защитата, която имаме през живота ни? Трябва ли да се реимунизираме? И след преболедуване, и след вакцинация с две дози, имунитетът е траен, пожизнен, не се налага реимунизация. Поради тази причина се считат за напълно имунни хората, които имат поставени две вакцинални дози, също и тези, които са преболедували. Това обаче е вирус, който след преболедуване може тотално да изтрие имунната памет на човек и след това дори се обмисля вече все повече на хора, които са преболедували морбили, след това отново да започнат да бъдат вакцинирани с вакцините, които са им били поставени, защото наистина този вирус води до имуносупресия. Благодаря ви, доктор Бацелова, за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир. Към момента картината у нас, казахте го вие, е спокойна, но въпреки всичко да имаме едно на ум при поява на един-два от симптомите, които ни споделихте сега в ефир, да се обърнем към лекуващия ни лекар. Християна Бацелова, лекар-епидемиолог, наживо в ефира на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, веднага след това ще погледнем към Съединените американски щати.